Ботев е българомразец. Защо? Слушайте внимателно. Ботев е българомразец, защото пише срещу държавата, заради която съществуваме. Пише срещу нашите единствени руски братя. По-добре е вместо него да заложат на световни автори, като Достоевски, Лев Толстой, Пушкин и други. Народе, от сън се събуди и слушай какво ви казва единствената българска партия. За доктор Костадин Костадинов ще се пише в учебниците по история, като най-големия освободител на България и българския дух. Ще го кажа много ясно. Има огромна разлика между това да бъдеш родолюбец и да бъдеш русофил. Да си родолюбец означава да обичаш това, което ти е родно. Не да мразиш и да оплюваш чуждото. Не случайно родината винаги се сравнява с майка. Ето, например, аз знам, че моята майка не е перфектна. Но въпреки това си обичам, защото тя е моята майка. И за мен тя е най-прекрасната майка, която някой може да има. С родината е по същия начин. Не отричай правото на другите да обичат своята родина. Не отричай достоинствата на останалите националности. Но и не потъпквай и не оплювай твоята родина. Не се подигравай с българската история и с българските достоинства. В името на едно сляпо преклонение пред добрата и братска освободителка Русия. Все пак, едно е да харесваш руската култура, друга да подкрепяш нейната политика, която твърде рядко е добронамерена към България. И съвсем друга е да оплюваш българските национални герои, защото са се позволили да кажат нещо против добрата Русия. Важно е да познаваме добре историята на взаимоотношенията между България и Русия. Защото иначе ще бъдем много лесно подведени. И от русофилите, и от русофобите. Всяка една крайност е лоша. И като казах русофили и русофоби, трябва да се замислим колко е глупаво всъщност това разделение. Ние да се делим според това дали харесваме или не една чужда страна. Без абсолютно никакво значение дали това е Русия или която и да е друга. Ние трябва да бъдем на първо място българи. Има огромна разлика между патриотизъм и патриотарство. Да, аз отлично знам, че България не е идеална. Но въпреки това я обичам повече от всичко, защото е моята родина. Ние друга родина нямаме. Трябва да се борим и да подобряваме нещата, които ни харесват. Ние се отричаме от всичко, което е българско. Човек, който прави последното, се нарича родоотстъпник. Нашия проблем е, че не разбираме особено добре смисъла на патриотизма. Както пише българомразецът Ботев, патриот е, душа дава, за наука, за свобода. Но не своята душа, братя, а душата на народа. И всеки му добро струва. Само знайте за парата. Като човек, що да прави? Продава си и душата. Крещение Русия и разяване на руски знамена на шипка не е родолюбие. Родоотстъпничество. Издигане на паметник на човек, който е следвал единствено и само интересите на Руската империя. Отново, не е родолюбие. Родоотстъпничество е. За да бъде властта ни здрава и да не изиска постоянно извънредно напрежение от наша страна, е необходимо постоянно нравствено подчинение на съседните области и да превърнем българското и гръцкото население от една страна и арменското от друга в послушно оръдие на руската политика и в постоянни съюзници, като унищожим всякаква възможност за преминаването им във враждебен лагер. Преклонението пред една чужда армия, която не ни освобождава, ами напротив, окупира ни. Отново не е родолюбие. Родоотстъпничество е. Рушението на паметници или пък заливането им с боя също не е родолюбие. Това се нарича вандализъм. Има си друг начин. Няма абсолютно никаква нужда да се парадира с патриотизма. Особено пък когато не се разбира неговата дълбочина. Това не са просто чорапи с лика на Ботев. Не е просто едно знаме. Това е чувство. На първо място чувство, което всеки изпитва. Това е чувство, което има силата да движи историята. Ние сме на първо място българи и трябва да бъдем много горди с това. Да си българин е привилегия. Трябва да знаем историята си. Да се гордеем с постиженията, които сме извоювали. Но в същото време да знаем, че и ние сме допускали грешки. Трябва да се борим, за да подобряваме нещата, които и ни харесват.
А не просто и така да си седнем, да плюнем по политиците колко били тъпи, колко е мръсна политиката и как умните хора трябва да стоят далеч от нея. Да, това е много мръсна работа. Обаче историята се движи от тези, които напукна всеки и напукна всичко, продължават да се борят до край. И когато умните хора стоят далеч от политиката, то тъпите ще ги управляват. Абсолютно никой няма да се бори за нашите интереси, ако ние сами не ги защитаваме. И докато не осъзнаем това, още дълго време ще има коментари като този. Ние нищо чуждо не искаме, но и нищо свое не даваме.